това видео ще ви кажа нещо, което наистина може да промени живота ви. Защо трябва да ме слушате ли? Ами защото през последните 10 години и повече се занимавам с онлайн предприемачество и съм развил немалко успешни бизнеса, за които говоря и в моите видеа. Това означава, че все нещо поназнаевам и съм достатъчно квалифициран да ви давам съвети. Дори и понякога те да са грешни или не особено умни. Много хора ме питат как съм успял да развия успешен бизнес, да постигна финансова независимост и да пътувам по целия свят, като имам възможността да работя от всяка една точка и дестинация, от която си поискам. Истината е, че има много фактори, които са довели до това нещо. Като например това, че с времето промених виждането си и мисленето си за бизнеса и за живота, свързано е с много упорит труд и работа, да може би има и някаква доза късмет. Но има нещо, за което не съм говорил много и което смятам, че трябва да знаете, за да подобрите драстично качеството си на живот и да бъдете много по-успешни. В това видео ще си говорим точно за това нещо, така че не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала и цъкнете на малката камбанка, за да знаете всеки път, когато изкарвам ново видео. Уача! Знаете ли, направих това нещо, за което ви говоря, в края на 2017 година, точно на нова година. Тогава вече се занимавах с интернет предприемачество и правих не лоши пари. Но въпреки това имаше нещо, което ми пречеше да бъда още по-успешен и което ме караше да се чувствам зле. Знаете ли кое е това нещо? Това бяха хората около мен. Хората, които не вярваха в мен, които ме натоварваха по един или друг начин, и които не ме мотивираха да бъда по-добър и постоянно да се развивам, които изпиваха енергията ми. В края на всяка година сядам и си пиша резолюциите за следващата година. Взимам си химикал и на лист хартия започвам да си записвам целите, които искам да постигна на следващата година. Съветвам и вас да го правите това нещо, за да може всеки ден да си четете резолюциите, целите и да може да си ги припомняте. Та седнах в края на 2017 година и се замислих колко много хора има около мен, които спъват моето развитие. Имах и хора, които ми помагат, но те бяха прекалено малко. Повечето бяха хора, които цял живот са били около мен и с нищо не са допринесли за това аз да бъда по-добър човек. Или нека ги наречем тези хора просто познати. Познати от детските години, от тинейджерските години, от студентските времена. Не бъркайте тези хора обаче с приятели. Това, че се познавате с тях повече от 5-10 години, че сте били в един клас, че сте ритали заедно топка като малки, карали сте колела, излизали сте по дискотеки, сте се прегръщали, това не ги прави автоматично приятели. Ще видите как след една възраст, най-често 25-30 години, ще си направите една равносметка, че от всички тези познати, реалните ви приятели са много малко и те са точно тези хора, които постоянно ви стимулират, мотивират да бъдете по-добри и на които може да разчитате по всяко едно време. Всички останали са просто познати и те само ще ви дърпат надолу. Ще ви говорят постоянно за миналото и ще ви връщат в миналото. Ей, Румба, спомняш ли си на времето, когато излизахме по дискотеки и се напивахме яко, колко готино беше? Или, ей, Петър, дай да излезем и тая вечер отново на клуб, да ходим по мацки, да правим глупости. И когато им откажете, започват да се сърдят и да ви обиждат. Сещате ли се за такива хора около вас? Ако не се сещате, то тогава най-вероятно сте по-малки, но при всички положения ще дойде време, в които ще имате такива хора около вас. Не ви трябват подобни екземпляри около вас, трябват ви само стабилни хора, на които може да разчитате и от които най-вече може да научите нещо. Така! И стигнахме до момента на предприемане на действие. Кое е това нещо, което направих в края на 2017 година ли? Първото нещо, което направих, е да седна на компютъра, да си отворя Фейсбука и да разкарам всички хора, които по един или друг начин ме натоварват. Ако ви натоварват тяхните малоумни публикации или от години не са ви казали едно здрасти, директно им бийте шут. Трите ги с абсолютно чиста съвест. Имах познати, които с години не се бяхме чували. И един ден, например, ми пишат във Фейсбук съобщение, били гласувал за снимката на моето бебе, защото участва в някакъв конкурс и искам да спечеля пътуване до Дубай. What the f***? What the f***?
Не сме се чували с тези хора от години. Не са ми казали едно здрасти, Румба, как си, добре ли си, с какво се занимаваш, жив ли си, мърдаш ли още. Та дори не знам, че тези хора имат бебе и в същото време ми пускат молба да съм гласувал в някакъв конкурс, за да може те да спечелят пътуване за Дубай. Директно шута. Или други хора, които по цял ден публикуват някакви глупости, как имат време изобщо да правят по 10, 15 и повече публикации на ден, изобщо си нямам представа. Или тези, които постоянно шерват изпростяли картинки с цитати, с подпис Пауло Куелю или Пабло Ескобар. Абсолютно всички подобни делит, смело и безотговорно. Ако видите моят фид в момента или стената ми във Facebook, ще видите, че ми излизат само стойностни неща. Там присъстват неща на моите най-близки хора, на които разчитам, които вярват в мен и на хора, които по един или друг начин аз се възхищавам и от които мога да науча много неща. Нямам абсолютно никакви глупости на моята стена, които да ме разсейват и да ме натоварват. Ограничете и вижданията си с подобен тип хора. Всички, които ви натоварват, виждайте се колкото може по-малко с тях. Не съм казал да бъдете груби или неучтиви, напротив. Бъдете учтиви, бъдете добронамерени и когато ви звъннат и ви кажат Гоше, айде да ходим на кафе или да отидем на дискотека тази вечер или купи две бири ела в нас да гледаме поредния матч, тогава просто може да им отговорите, че сте заети, че имате работа, че искате да се учите или да развивате бизнеса си или че просто искате да прекарате повече време със семейството си. Използвайте си пълноценно времето, защото то е много ограничено. И в това отношение може да се каже, че аз съм голям късметлия. Защото едно от нещата, което ме прави истински щастлив, това е връзката ми с вас. Смело мога да кажа, че аз имам най-готините фенове и аудитория, защото съм заобиколен от млади и енергични хора, които искат да се развиват, които са позитивно настроени, мотивирани, искат да преследват и да постигат целите си. И това е най-хубавото нещо, което аз мога да имам. Благодаря ви, че сте част от Румен Виста семейството. Благодаря на всички, които са си взели от мен някаква услуга, защото по този начин вие подпомагате развитието на моя канал и ми давате възможност да се развивам и да се занимавам с това, което най-много обичам. Специално искам и да поздравя всички хора от моята дропшипинг група във Facebook и ви пожелавам много успешна, много динамична 2020 година. И сега, реших всяко едно видео в края да завършвам с така нареченото Q&A или с отговори и въпроси. Ще отговарям на въпроси, които сте ми задали в коментарите. Така че не забравяйте да пишете в коментарите, да задавате вашите въпроси, защото аз ги преглеждам всичките. И от тук нататък, в края на всяко едно видео, аз ще отговарям конкретно на вашите запитвания. Каквито и да са те. Така, и нека минем към въпрос номер едно, който е от Hardstyle 3i. Здрасти, Румба, в никое видео не ми стана ясно. Дали трябва да имаш фирма, за да дропшипваш, за да извършваш дропшипинг? Да, трябва да имаш фирма, защото извършваш някаква бизнес дейност. Щом извършваш някаква дейност, задължително е да имаш фирма. Друг е въпросът, че голяма част от дропшипарите, и не само от дропшипарите, а от хората, които се занимават с онлайн предприемачество, го извършват това нещо без фирма. Но ако говорим чисто и просто от законова гледна точка, да, то тогава ти трябва да имаш фирма. Така, да минем към следващия въпрос, който е от Marine Games. Румба, понеже съм ученик и не знам толкова добре английски, става ли да използвам Google Translate? Марински, истината е, че не става. Не знам дали си пробвал да транслейтваш, да превеждаш нещо с Google Translate, но положението е критично. Няма как да развиваш голям и сериозен бизнес, без да разбираш езика на твоите клиенти. Това е просто невъзможно. Можеш да развиваш бизнес с слаб английски и да си подпомагаш с Google Translate или просто с Google, но не и ако изобщо не знаеш английски. И ако изобщо не знаеш английски, тогава най-добрият съвет, който мога да ти дам, е да седнеш веднага и да започваш много сериозно да го учиш. Това е едно от най-важните неща, които можеш да направиш в живота си, това ти го казвам съвсем откровенно. Ученето на английски език, както и на бизнес практики и на интернет и технологии са най-важните неща, които ти можеш да направиш в момента. Аз имам две деца и за мен това е една от най-основните
фикс идеи, които имам и които смятам да постигна, да науча децата си на страхотен английски език, както и това да бъдат нати с новите технологии и с интернет. Защото съм убеден, че това е нещото, което ще ги изстреля нагоре и ще им даде най-много възможности за в бъдеще. Сядай и започвай да учиш английски език. Следващ въпрос. От Йо-Йо-Йо-То. Дължат ли се данъци за тези приходи, които правиш от дропшипинг, YouTube и въобще от онлайн бизнеса, който правиш? Да, Йо-Йо, дължат се данъци. Щом правиш някакви пари, някакви доходи и извършваш такава дейност, то тогава ти задължително трябва да си декларираш дохода и да си плащаш данъците. И отново, голяма част от хората не го правят, това си е вече личен избор, но аз ви съветвам да си изпипате нещата и да бъдете абсолютно изрядни. Следващ въпрос от Марек Мак. Инвестираш ли в акции или нещо друго? Марек, на този етап не инвестирам в акции. И сега ще ти обясня защо. Тук имам едно правило на основната, на голямата тройка. Това не е такава тройка обаче, за която си мислите и за която всеки си мечтае. Тройката на инвестициите, айде така да го кажем. Първото нещо, което смятам, че всеки човек трябва да направи, е да развие някаква дейност или някакъв бизнес, който е активен бизнес и който му носи доходи всеки един месец. Сигурни доходи или доколкото могат и ни доходи да бъдат сигурни. Това значи, че ти ако свършиш нещо, направиш някакъв продукт или някаква услуга, да можеш да го продадеш и на момента да получиш възнаграждение. Точно затова и аз се занимавам с онлайн предприемачество, защото това е нещо, което много бързо може да започне да ми генерира доходи. В момента, в който аз вече мога да си поемам всички месечни разходи и най-вече да заделям някакви пари за така наречените инвестиции, тогава аз започвам да обмислям такива варианти. Само че втората стъпка, защото говорим за великата тройка, това е да инвестирам в недвижими имоти. Защото недвижимите имоти са един доста пасивен вариант да ми носят някакви пари и някакви приходи. Заделям пари достатъчно, за да инвестирам в недвижими имоти. Това е нещо, което можеш да го пипнеш, нещо физическо, което е много сигурно, едно от най-сигурните неща, които могат да съществуват на този свят. Защото цените на недвижимите имоти, било то на продажби или найеми, само се покачват с времето. Имайте предвид, че това е дългосрочна инвестиция. Тоест, инвестирате в имот и общо взето забравяте. Години наред чакате възвръщаемост. Не че не може да е краткосрочна инвестиция, ако просто флипвате или препродавате имота. Също може да направите страхотни пари, но аз предпочитам да инвестирам дългосрочно в недвижими имоти. И като казах това, че цените постоянно се вдигат на имотите, спорил съм с много хора по този въпрос, и смятам и съм абсолютно убеден, че съм прав. Ако разгледате графика на някое проучване за цените на имотите на който и да е пазар, ще видите как тя се движи плавно и постепенно нагоре, т.е. цените се вдигат, независимо дали говорим за продажби или за найеми. Вдигат се, вдигат се, вдигат се, идва един пик, един момент, в който става или идва някаква криза, както кризата през 2007-2008 година, при което цените рязко спадат надолу. Но след това отново започват да се покачват плавно, постепенно и сигурно, като идва момент, в който те подминават предишния пик, стават още по-високи и така докато не дойде, да речем, след 5-10 години друга криза, при която пак падат. Но в крайна сметка, ако разгледаме в дългосрочен план, каквато е идеята, ще видите, че цената на имотите постоянно се покачва. Затова я смятам, че това е най-добрият вариант да инвестирате, след като вече може да заделите някакви пари на страна. И така, след като е дошъл момент, в който смяташ, че си достатъчно успял и забогатял и имаш за мен поне няколко стотин хиляди или някой друг милион, тогава вече аз бих инвестирал в акции. Това е играта вече за големите. Като цяло имотите и акциите, това са начинанията, инвестициите и бизнесите, които могат и които правят един богат човек в заможен. Но съм против идеята
да имаш събрани 4, 5, 10 хиляди лева и да инвестираш в акции, защото там нещата не зависят от теб. Независимо колко добър, какъв специалист си, гуру си и колко часове прекарваш в следение на трендовете, има много неща, които просто не зависят от теб. Това е пазар. Пазарна економика. Затова смятам, че трябва да си стигнал едно много високо ниво на доходи, преди да предприемеш тази стъпка. Това е за мен великата тройка. Активен бизнес, най-добрият вариант е онлайн бизнес предприемачество, след това недвижими имоти и след това инвестиции в акции. И така, следващ въпрос. А, пак Марек Мак. Той е много сериозен, това Марек Мак. Практикуваш ли визуализация и позитивно мислене? Супер въпрос. Честно казано, не. Не практикувам. Защо не практикувам ли? Ами защото от малък винаги съм го имал това нещо в себе си. Тоест, аз винаги съм имал много развинтено въображение. Винаги съм си представял нещата и това, което искам да постигна за в бъдеще. Ставам сутринта и първото нещо е в главата започва да ми се въртят някакви идеи, какво трябва да направя, какво трябва да постигна, какви цели имам да гоня. Така че за мен конкретно не е нужно специално да извършвам някаква изкуствена практика и да се надъхвам изкуствено, както има много такива мотивационни видеа. Нали, ставаш сутринта и започваш едва ли не да си повтаряш колко велик си и как ще успееш. Но в същото време смятам, че е супер важно да имаш позитивно мислене, както и да си визуализираш предварително твоите успехи. Трябва да намериш някакъв начин ти да се мотивираш. И сега ще ти кажа и изобщо на вас ще ви споделя, кой за мен е най-добрият начин за мотивация. Най-добрият начин за мотивация, това е когато се възнаграждаваш. Когато се възнаграждаваш за постигнати резултати. Давам ти конкретен пример. Тази година аз имам желанието да си сменя колата, да си купя нова кола. И както се казва на английски, започваме или правим reverse engineering. Т.е. отзад напред започвам да разглеждам нещата. Нека да кажем, че колата, която искам да си купя, е например 70 000. Сега, изхождам от тази цена и от тази гледна точка. Щом 70 000 е колата, която искам да си купя, аз трябва да разбера какви доходи трябва да правя и какви нива трябва да постигна, за да мога да си позволя да се взема такава кола. И да кажем, че подобна кола се взима на изплащане. Значи подобни изобщо играчки и харчене на пари, имайте предвид, че най-добрият вариант е да ги купувате на изплащане. Такива неща не се взимат с куп на пари, да затворите 70 000 лева. Взимате го на изплащане. И ако кажем, че в момента аз правя 5 000 лева на месец, тези 5 000 лева ми стигат за разходите ми, които са на месец. Значи за да си позволя и аз и да мина към тази стъпка да си купя новата кола, аз трябва, например, да постигна 10 000 лева на месец. Тоест трябва да имам възможността да си плащам всички месечни разходи, които са ми задължителни и да ми оставят пари за инвестиции и за да си плащам вноската към колата. Много е важно първо да си поемете абсолютно всички разходи и да имате някакви пари, които да си отделяте за инвестиции, след което вече да преминете към подобни закупувания на играчки. И сега вече, щом знам, че от 5000 лева аз трябва да стигна резултат 10 000 лева, за да си купя така мечтаната кола, това означава, че аз трябва да удвоя нещата и работата, които в момента правя, за да мога да постигна този двоен резултат от 5000 на 10 000. Виждаш ли как се получават нещата? Откъде тръгваш? Отзад напред. От нещото, което искаш да си купиш, какви пари струва то, оттам нататък какви пари ти правиш, колко трябва да станат, за да можеш да си го позволиш и колко трябва да покачиш усилията си и работата си, за да правиш пък тези пари. И ако дойде този момент обаче, в който ти постигнеш целите и тези резултати, които си заложил, или да кажем 10 000, тогава е изключително важно, обърнете внимание, изключително важно е да си закупиш това, което си решил. Дори ако нещо си променил решението и си кажеш или пък някой друг ти каже, бе, това не е хубава тая покупка, която в момента правиш, не е много умна, по-добре задели пари за нещо друго. Щом си задал тази цел от самото начало, тогава най-добре е ти да я постигнеш и да си го закупиш това нещо.
Това е много важен този момент, защото тогава ти ще си се възнаградил за твоя успех. Това е един вид като медал, който ти си получил. Това валидира твоя успех. Така, минаваме към следващ въпрос, който е от Майкъл Генчев, който е писал смешник. Смешник. С шестица. Майкъл, много ти благодаря. Аз по-голям комплимент от това не съм получавал. Защото аз страшно силно се стремя да съм смешен. Благодаря ти още веднъж и много се радвам, че успявам да те забавлявам. Следващ въпрос е от Маниша Мазури. Маниша Мазури. Готино име. Странно име. Румба, здравей. Така, ще мина направо на края на съобщението, директно към въпроса. Защо клиентът ще си купи от мен продукт на двойно по-висока цена, вместо да поръча директно от китаец? Често ми е задаван този въпрос. Благодаря ти, Маниша, че ме го задаваш отново, за да имам възможността да отговоря в това видео. Причините са много. Една от причините е, имайте предвид, че голяма част от хората изобщо не знаят за AliExpress. И то най-вече американците. Американците не знаят за китайски сайтове, така че варианта някой американец да влезне в AliExpress да намери продукта е почти нищожен. Второ нещо. Имайте предвид, че по-голяма част от покупките стават на емоционална основа. Какво ще рече това? Това ще рече, че скролва си фида на Facebook стената ли ще, на Instagram ли ще бъде и в един момент вижда вашата реклама на някакъв продукт, който страшно много го впечатлява и му харесва и той действа на момента и го закупува на момента, като не си прави труда 1-2 часа да търси в други места дали го има по-евтино. Аз лично винаги съм така. Никога не си губя времето да търся един продукт на 5 места. Въпреки че знам и съм абсолютно сигурен, че аз мога да го намеря по-евтино. Но това е във всяка една индустрия. Дори и да вземем предвид, ако искате бял хляб. Ако го видите белия хляб на 2 лева в най-близкия магазин, мога да ви гарантирам, че ако обиколите няколко магазина, същия хляб ще го видите примерно на 1,90 лев в някакъв по-далечен магазин. На 1,85 лев. И какво от това? Въпросът е, че първо, говорим за емоционално действие, второ, на вас как ви е по-удобно. Близкият магазин или далечният магазин. Има нещо друго. Голяма част от моите клиенти дори са наясно с това, че моите цени са по-високи или че те могат да намерят същите или подобни продукти на по-ниска цена, да кажем в Amazon или в eBay. И въпреки това, те купуват от мен. Това е понеже те вярват в моята компания, в моя бранд. Купили са един път от мен или са чули от някой друг за мен, останали са доволни от моята услуга и затова те отново ми се доверяват. И нещо повече, не само, че ми се доверяват, ами в много случаи те са ме защитавали мен пред други клиенти, които са хейтвали и които са писали някакви кофти коментари. Ето това от тук вече идва силата на брандинга и това вие да извършвате качествена услуга и да продавате качествени продукти. И последно нещо пак, което е свързано с този въпрос, е, че не отделяйте толкова много време в това да мислите как би постъпил клиент. Това е грешка, която аз също съм правил в самото начало, аз също много пъти съм се замислил, добре ли, защо той ще купи, да речем, от мен, а не от някъде по-ефтино. Това е загуба на време. Няма как, всички сме различни хора, мислим по различен начин, говорим различни езици, на различно интелектуално ниво сме. Няма как вие да се сложите в главата или в обувките на клиента и да разберете как той би действал и как би процедирал. Забравете за това нещо, просто направете си сайта добре, да изглежда добре или бизнеса, с който сте решили да правите. Направете го така, че той да ви представи по най-добрия начин. Стремете се клиентите ви да остават винаги доволни и съм сигурен, че ще успеете с това нещо, което се занимавате и с начинанията или бизнеса, с който сте започнали. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с мен в това видео. Надявам се то да ви е било полезно и да ви е помогнало. Отново не забравяйте да ударите един лайк, ако сте го харесали, абонирайте се за канала, натиснете малката камбанка.
Пишете коментари, вашите въпроси, разглеждам ги всички и ще ви отговоря в следващото видео. Чао, чао! We'll be right back.